MySQL ще продължи да го ползва. После какво ще се добавят? И тук между другото е място да натопя другарчетата. Единия беше тук, но нещо не го види. Има двама българи, които работят за Монти и са в екипа на MariaDB. Единият точно пише по оптимизатора. Аз пък да кажа, че има и трети, дето е работил. Аз не работя за Монти. Каза, дето е работил. Моля? Дето е работил. Не съм работил с сега MariaDB точно. Понеже вече имаме вариант за скоби, тази фирма Percona, единия от тях, къде беше? Единия от... Добре, няма значение. Единият от тях е този, който е писал MathKit, ако знаете тази. И там примерно има за оптимизатора доста неща, той също е писал и по MariaDB някакви пачове. И принципно този, вижте го този пакет, който администрира, там има много интересно за Query Analyzer, като напишете explain any какво си, вместо да ви изведе стандартния табличен вид, който е някъде тук надолу, вместо това ви го изкарам като Microsoft SQL Server или като Postgres в вид на дърво. Другото, то сега стане реклама на тази фирма Percona, другото тяхно нещо е, имат едно нещо наречено MySQL Hot Backup, което е бекъп на InnoDB база данни, без да блокира четенето от сървъра. Но за съжаление, с MySam, както аз работя, тогава базата ви става read-only. И ако има някакви query, които пишат, скоро след това ще се задръсти. Какво е това от създанието на MariaDB всъщност? Отговарям там да поговори. Аз не смея много да... Няма да го казвам. Едно голямо О. Това отгоре? Да. Всъщност историята е малко преди това. Не би трябвало да говоря от името на Монти, но той беше тук в България, в Търново и разказа цялата история. Историята е, че той в един момент си тръгнал от Sun Microsystems и каза, че не иска повече да работи с тази фирма и ще си направи собствена фирма, в която всички програмисти, бивши програмисти на MySQL са добре дошли да идат да работят при него и така започна да пише този проект. Това е с две думи. Аз пък ще добавя слайда, който е за Federated Text. Просто кода е бил от 5.0 и е седял на 5.0 и не са го оправили. Хората са го ползвали, трябвали са им нови възможности, имало го е написан, но просто никой не е искал да го сложи в сървъра, защото да речем, сега си го измислям, нали, пред вас, защото може би много малко хора им е било нужно това нещо. Които хора, разбира се, са можели да вземат този Federated Text и да се го сложат. Но това е нещо допълнително, което те трябва да направят, което те може да не знаят как да Значи там нещата са малко по-дълбоки, отидат и до политика и това пак е една от причините за съществуването на тази фирма на Монти. През годините и страшно много са ни критикували за това през годините. Целият модел на MySQL беше такъв, че беше страшно трудно да прокарате патч вътре, който идва отвън, от комюнитите. Просто хората от точността нямаха никакъв интерес, буквално нямаха интерес да предлагат и да пишат нови неща, нови патчове, докато при Монти това е много лесно, така поне е възможно, и значително по-лесно се направи. И примерът с Federated Engine щеше да бъде, че ако през годините хората, които го използват и можеха да го поправят, може би биха го направили да предложат някакви промени, ако тези промени можеха да се приемат в фирмата.
И всъщност точно това се случва в момента, защото Federated X Engine е написан от същия човек, който обаче не работи за нито една от тези фирми в момента. Искам само едно друго нещо да кажа за Table Elimination оптимизацията. Имало е един клиент, който е използвал услугите на Monty, не е ползвал MariaDB, т.е. MySQL, и имал точно тази ситуация с това view, около 200 таблици мелодията. И реално той се е чудил как да го направи и те от Monty Program са го написали за него. Предполагам, че той си платил, но след това виждаме, че всички може да го ползваме. Тоест първият плаща, защото му трябва жизнено важно. Но след това този код, вместо да бъде скрипт от масата или да се направи някакъв плагин, което предполагам, че е доста лесно, да кажат, ето ви един плагин, сложете го, дайте ни $10,000 и ние решим проблема, той е сложен в community. По-open source, по-оптимизирано, варианта MySQL. Да, значи така излиза. Сега съм пробвал лично тази оптимизация, дали има при Microsoft SQL Server, има и Postgres. На други места не съм пробвал. Радвам се, че вече и тук е. Тази оптимизация, както и много други, значи поне десетина много големи неща, бяха в MySQL 6.0, който изчезна. Хората, които ги пишеха тези неща, в момента работят за MariaDB, така че не знам какво биха направили от Oracle по въпроса, но тези промени ще се появят по-скоро в MariaDB, отколкото в MySQL. Те са се появили всъщност това го има още много, не е само това. Не е само това, има още много. Други въпроси? Щом няма, апгрейдвайте се, може да